Така, и здравейте хора, сега ще имам клип на Need for Speed Most Wanted. Така, сега ще мълча. Всъщност, това не трябва да мълча. Аз не започвам от начало. Ако искате, казвайте, ще започна от начало, ако трябва. Вие, ако искате. Ама аз съм контрол не просто. Аз продължавам моето. Между другото препоръчвам вие, тая е много яка игра. И сега хордето ми има лако да направя. Така, саре! Аре бе, то се игра какво зари за 5 часа. Ми хора бълъсвам до гаса. И оправи се, най-накрая зареди. Аз съм с Мерцедес, имам 54 000 спи. Така. Jackspot Phone 3. Чакайте хора, сега да пусна малко звука. Поне музиката, защото ме има много дразни. Ето да чуем и музиката, и колата как ръмжа. Вие ако искате ще махна музиката, ще оставя само музика волум. Ето аз ще чуете истинската музика. Сега ще отскоча тук на друга кола, ще отскоча. И му какво хора. Само да отскоча тук до една друга кола. И я... Тъс ли беше? Колем се отскочим. Ауди, Porsche, така, Ауди, Мусти, така. Чакай, не, чакай, да не ми се отключиха? Чакай, ама то ти са велики коли. Аре. Мам. Който Субар. Шуплет. Какво? Не, чакай. Всичка ли не са включени? Чакай, не се сещам да сме направили такова нещо. Не сам, я да го видим. Как точно сам? Аре ми! Баси, бално. Какво? Значи няма да се зампетявате, а? Гледайте хора, какви яки коли, ама трябва да събера. Гледайте точно сам какъв е як. Сега ще видите ламборджинито. Викам, не се отключи. Това е стоп. Гледайте сега ламборджинито, кой е. Гледайте. Само гледайте. Аре, аз съм на някакво такова друго. Ламборджинито. Какво нещо? Какво? Не, те е тъпо клас. Не, какво? Муцубиши. Муцубиши. Мага не се сещам. Аз съм събирал не мога кажа. Мицубиши, да, Мицубиши. Кога съм го събирал? Аре бе! Ма късно тип много бавно. Пак бъл... Не, всъщност...
Mitsubishi. Къде съм? О, това е Mitsubishi! Това е яко Mitsubishi. Хора, препоръчвам ми тази игра. Нитва. Shit. Дай ми играта в линка. И колебе. Това си тъпа музика, нали? Еми... Се опитам, айде да я сменя пак. Не. Копчета не. Хора, сега ще изиграем от задание, защото искам на тебе, че биш да има малко турбо. Аре, ще видим някаква хубава кола. Той е много дебел, Mitsubishi бавно. Lamborghini вече супер... Чакай, той е яка кола, Стига де! Блосърм да ви... И пак съм тук. Чакай. Коя фъки, бе, то се забравих. Имаше някаква такава друга яка. Не, само ти Mitsubishi искам. Да. Ама не, аз на той... Не, нищо не искам. Просто искам някаква кола лекичка. Къде беше сега? Не. Форд, не. Мерцедес Бенц, не. Ауди, не. Нисан Гъта, не. Джакс под калойте. Lamborghini Gallardo, не. Subaru, ето го, Subaru. Мале, че е много яко. Благодаря. Лети. Та се яка, да. Яка, ама аз предпочитам да си взема Lamborghini, Lamborghini. Ето го. Просто Lamborghini. Яко! Lamborghini Gallardo. Ай сега. Така. Да. Опа, хора! Съжалявам. Че срам, мама. Седек тактион. Там ми показва, Да, гледайте кой бъртило мъчим обаче. Хора! Не, само полицата, не. Гледайте хора, ето на картата е тук. Долу полицията е тъс едната стрелкичка. Ако не беше видяла полицията, мамо. Ама нарочно искам да съм бавен, защото да търся коли. Така. Ти беше голям удар. Нищо. Сега ще искам много не. Забравих, че тази мина оттам горе ми минах доста. Аз пък съм си добър. Мамо! Сега ще ми ръбъсвам по пътя. Сега вижте какъв е слабак това. Ейте бензиностанцията. Ама да. Форд, яко. Мале. Взем с Форда. Така, хора. Не, чакай. Здрасти, хора.